Днес стават точно 2 месеца от началото на войната и въпреки първоначалните очаквания за бърза победа на руснаците, Украина не само се държи, но и нанася удари. Целият свят поздрави украинците за героизма им. В също течението ще говорим за едно от възможните обяснения за силния им боен дух. Евгений Генчев е в студиото. Здравей, Евгений. Здрасти. За какво ни разказваш? За 4 боксьори, 4 световни шампиони, много богати хора, милионери, които се отказаха от сигурния си живот и се върнаха на фронта, за да дават пример. Това са 2-та братя Кличко, настоящия шампион в тежка категория Александър Усик. Който е твой любимец. Много харесвам, да. И също така Василий Ломаченко, който е бил в 3 категории световен шампион. Всички тези хора са украинци. Възможно ли е да има връзка между това как удържат фронта и постиженията им в рамките на ринга? Между бокса и войната? Да. Ти знаеш, че аз много харесвам бокса и смятам, че един наистина мъжки спорт, джентълменски, и въпреки клишето е важна тази част от него, че не просто колко силно удряш, а колко удари можеш да поемеш и отново да се изправиш на крака. А в Украина мисля, че се случва точно това. И Александър Усик е най-впечатляващия пример, защото той стана съвсем наскоро световен шампион, спечели срещу Антони Джошуа една машина в бокса и рискува всичко, рискува да загуби поясите си, отказвайки се от тренировките и хубавия живот в Лондон и връщайки се в Украина. В момента отново е в Лондон, готви се за реванш срещу Джошуа, но именно защото и той самия, и политиците в Украина смятат, че на ринга би бил по-полезен в настоящия момент, отколкото на фронта. На финала да ми кажеш само кой е твой събеседник? Пал Миранчев. Той е поет, писател и също така човек, който наистина много силно се интересува от случващото се в Украина. И бивш боксьор, треньор. Точно така. Добре, да го видим. Има ли прилики между бокса и войната? Настройката, боксьора е или е много, много агресивен. За да спечелиш в ринга, трябва да си агресивен. Трябва да има желание да изтръгнеш победата. Но в бокса има хитрост. Има боксьори, контратакуващи боксьори, какъвто е Ломаченко, да речеме, и до голема степен Усик. И съм сигурен, че тези им качества и в военна обстановка техните качества ще намерят реализация. Значи, в бокса може да се изправиш, във войната, ако те прострелят, обикновено не се изправиш. Той, макар че като кик боксьор е започнал кариерата и той като че ли е по-талантливия боксьор, нали? Защото играе, може би от кикбокса, където техниката е по-друга, дето се вика, той е по-склонен да променя, да търси трите дистанции, нали? Той е мача му с Ленокс Луис, когато почти 6 рунда той буквално уби Ленокс Луис с по 3-4 удара и получи аркада. Това спаси Ленокс Луис и му спаси титулата, нали? Освен това, Ленокс Луис би най-добрите, би Тайсън. Но изведнъж накрая 6 рунда губеше от Витали Кличко. Това беше събитие. Събитие беше и това, че Витали Кличко получи тежка аркада и не му позволиха да... Той искаше, за него беше драма това. Целият облям в кръв искаше да играе, обаче има рефер на ринга, има лекар, които спреха матч. Виждаме ужасяващите кадри от Буча. Ужасяващи кадри, които не са кино, а самата действителност. Жестока реалност с разстреляни цивилни хора. Няма да забравя, насякъде те двамата развяваха украинското знаме. Значи, това да се чувстват толкова украинци в момента във войната, това не се създава за година-две. Това е създавано в последните 15-20 години, според мене. Тя, Украина има много сложна съдба. Дали, аз всеки знае така, който се поинтересува малко от съдбата на украинците. Те са живели трудно и в СССР, и след това са живели трудно. Но откакто са отделна държава, те са работили за това създаване на това национално чувство.
Ето как изглежда руската война срещу цивилните граждани. Унищожени сгради, унищожена инфраструктура. Градски автобус току-що беше ударен от ракета. Животи са загубени. Това е войната, която Русия започна. Това е Киев. Той е олимпийски шампион, много ясно, че олимпийски шампион, то само като олимпийски шампион в тежка категория, името ти остава. Нали. Въпросът е, че той не е само с това. Например, мача му с Поветкин. Просто си игра с него, игра си с него, виждаш, че просто Кличко е, нали, класи над него. Двамата Кличко са от семейство на военен. Баща им е като генерал се уволнил, но той е преминал през всички така чинове, непрекъснато се сменяли, което е нормално за военни. Нали, семейството на военни сменят поделенията, живе. Така че те са израснали след военните, за тях войската и войната не им е чужда. Сега след тая война в Украина вече руският войник няма да бъде освободител. Винаги е бил освободител в литературата, в филмите. Няма освобождение, когато убиваш деца и жени и невинни хора. Такова освобождение няма. Дори едно дете да си убил, такова освобождение за мен няма. Няма такова освобождение. Кличко каза, усих да отиде да тренира и да се готви за матча за световна титула срещу Джошуа, защото след 3 месеца, може би, ние няма да сме живи. Значи той е приел тая възможност да не е жив след 3 месеца. Съгласил се с това нещо, за да може да защити родината си. Той е гениален боксьор. Значи той играе, владее трите дистанции, далечна, средна и близка дистанция и умее на трите дистанции да не получава нито един удар. Темпо, държи темпо в продължение на 12 рунда, може да държи темпо. Ако трябва, може да дигне темпото, може да го намали. Всичко, каквото може да измислиш в бокса, той го владее. За мен беше много интересен Гасиев, който също беше, когато играха с Усик, финалния матч за купата на Мохамед Али. Тогава Гасиев е невероятен боксер, но котира преди това кубинец, тежко го направо го уби го, изнесаха го кубинеца от ринга. Абсолютно безсилен беше Гасиев, голем боксер. Иначе след седмия рунд треньора във ъгъла му се чуваше, че му казва, ще ти спра мача, ако продължаваш да играеш бой с Янка. На Гасиев да му каже, че играе бой с Янка и ще му спреш, като начинаваш боксер. Но той наистина играеше бой с Янка срещу Усик. Усик с някаква лекота, с един боксер, който е известен нокаутьор Гасиев, той просто го обезличил като боксер. А вече с Джошуа, според мен, аз бех сигурен, че в победата на Усик бех сигурен, просто не бех сигурен. Въпреки огромното предимство на Джошуа, чисто физически. В това няма да дигат тежести. Значи. В бокса Джошуа има по-старомодно оръжие от Усик. Усик оръжието дори не е нито украинско, нито американско. То си е негово оръжие, дето си вика. Дороги народи Украина. Скъпи украинци, искам да се обърна към вас. Вие сте най-могъщите хора в света. Много се гордея, че съм украинец. Искам да ви кажа на всички, благодаря. Вие сте сила. Вие воювате не с нашето правителство, не с нашата армия, а с нашият народ. Това е нашата земя. Ние сме тук у дома и не сме дошли при вас. Не е нужно да ни освобождавате. Не е нужно да бъдем освободени. Ние ще се освободим. Усик отиде да тренира, нали, за световно да играе срещу Джошуа реванш, защото има 3 деца. Значи, имаш ли 3 деца, имаш право да напуснеш Киев. Братята Кличко го принуждават заради това, т.е. че има право. Усик не се е съгласявал дълго време да напусне Киев. Но се съгласява, защото те му казват, ти имаш 3 деца, имаш матч за световна титула, който можеш да направиш много повече, отколкото тук да натискаш спусъка. Т.е. те са успели да му докажат, защото той е много упорито същество, Усик. Той е принуден да отиде. Значи, той му е разпоредено. Той е като войник. Са го задължили да отиде, да воюва, само че не с автомата или с каквото са го научили. А с ръкавиците? А да отиде на ринга. На ринга срещу Джошуа. Той там отива да воюва. Това е истината. Усик е човек, просто наистина гениален боксьор. Въпросът е, че той, аз го виждам като го снимат сега като войник, той е ослабнал много. Той
Той тежка категория или изобщо сега? Това е проблема. Със сигурност това, което ако успее да стане, да, той в момента е световен шампион, но ако успее да защити титулата, той наистина ще направи повече за Украина, отколкото с автомата или с калашника там или с каквото оръжие. Разбира се, че не ми харесва това, което се случва. Всички трябва да живеем в мир и любов. Всички хора трябва да се обичат и уважават един друг. Значи той трябваше да им даде с комбосос в Австралия. И щеше да спечели сигурно 40-50 милиона от този матч с комбосос в Австралия. И най-важното, че може да спечели всички комбосос, владее в момента всички титли. Обаче той каза, не мога да напусна, защото никой до 60 години мъж, украинец, не може да напусне държавата, защото трябва да се бори за свободата й. Как е възможно това изобщо? Как му минава през главата на човека? Значи, това на нашите българи, които крадоха... Ами ето отказва се, точно така, отказва се. Значи, отказва се, защото е научен и е повярвал, че освен боксьор е и мъж, който трябва да защитава семейството. Тия, които казват, че това е пропаганда, че нарочно живе... го правят. Еми там не е пропаганда, там е истина. Пропаганда е некъде друга, да, където само дърдорат политици, разни такива други мухлюци, да се вика, говорят приказки. А при него не. При него всичко е истина, защото той наистина се връща да защити това парче земя, което се нарича Украина. И не иска никой да го върне в това. Никой не иска да му каже, ти си Ломаченко, ти си милионер, ти можеш да живееш по друг начин, ти можеш да... Той не иска да ги чуе. И не иска да чуе дори и себе, защото той също има вътрешен глас, който му казва тези неща. Но той е успял да заглуши този вътрешен глас и да чуе само този романтичен глас, който му казва, ти си мъж, ти си украинец, ти на ринга си украинец и във войната трябва да си украинец. Истината е много ясна. Той, който залага живота си, той е за истината. Ломаченко, братата Кличко, Усик, те са за истината. Истината, украинската истина. Те залагат живота си за украинската истината. Може да ги смет тук в България, те богаташите, които обраха държавата, ще ги смятат за че са луди хора или че не са нормални, обаче те са си най-нормални хора. Според мен има нещо нормално в това да защитиш родината си, когато е в беда и когато иска да я унищожат.